още 300 милиарда заради телефона и 3 трилиона долара. Носа си кръста безплатно, Българския червен кръст. Имам си две обучения, три. По-точно, по спомен. Две обучения да е по-лесно. Я чакайте малко. Две обучения не бяха, да. Две обучения, два кръста си нося с удоволствие. Ако искате два полумесеца, съм добър. По този начин, защо ли? Защо съм човек? Въпреки това. Но допълнително ще ви кажа и още нещо. Дори защитните штори трябва да бъдат на 5G мрежа. Това е новото. За наседниците в България, в чужбина и тяхните съюзници, нали сте милионери, не имате техници, нали сте инженери, защо сте явашни повече от това, което трябва. Естествено, че шефа на груп W е създал идея, давам на вас ли? Не, аз ви питам. Да убивате за жилище, да изнудвате? Не. Като казах това нещо, станаха колко? Я смятайте бързо, 8 плюс 3, колко? 11. Мисля, че стана на кантар. А, по-точно не. 1,1 трилиона долара и 11 трилиона долара ми е капитала на организацията ми в W. Блестящо ще осъдя останалите. Копията от Евразийския съюз, от Европейския съюз и продължението. Ако трябва да се сблъскам с Холивуд и с съюзниците ви, защо сте алчни прасета в България. Ви е било доста неудобно, че ще ометрам тавана. Има начин. Защото на амплитуди и продължението, ако не сте го знаели, това означава, че вие нямате кадри на теория на практика в България. Ви е било доста неудобно. Но моята препоръка от тези 300 милиарда евро да станат на 1 трилион евро за 10 години по 100 милиарда заради пипалото там. Никой не искал да види, що си самичка. Сам. Аз не съм сам. Не съм самичък. И така. Благодаря за вниманието.